Здравейте от VIP Оръжейни комплекси! Днес искаме да ви представим Beretta 92X Performance. Това, което я различава от другите берети, е специалната рама и затворен тип бригадир. Теглото на оръжието е 1380 грама, което го прави идеално за спортна стрелба, защото имате много малко покачване на цевта след изстрел. Всички бутони за управление, като бутонът за освобождаване на пълнителя, предпазителят, затворната задръжка и лостът за разглобяване са оголемени, като предпазителят и лостът за разглобяване могат да се ползват като допълнителни опорни точки за палците. Мерните прибори са регулируеми по хоризонтала и вертикала и имате фиброоптична мушка, която е много лесна за прихващане. В допълнение, новият модел е снабден и с Optic Ready Cut, така че не може да монтирате бързомен.